Как да накараме прохождащото дете да яде здравословни закуски и да се държи добре на масата? Здравословните закуски и храненето, както и възпитанието от ранна детска възраст на добри обноски на масата, носи дивиденти в много по-късната възраст. Защото вече порасналите деца се учат от примера на нас големите. Когато сядаме цялото семейство на масата, е много важно как се държим всички ние, защото децата попиват от нас какво и как се храним. Така че, ако искате да накарате вашето дете да приема здравословни закуски, трябва и вие всички в семейството, сядайки на масата, да се храните здравословно, защото не може вие да ядете нездравословни неща, а на детето да поставите не толкова вкусните, според вас, здравословни. Ако му давате разнообразна храна, то няма да се почувства отекчено. Разбира се, в менюто му трябва да има плодове, сирене, кисело мляко, трябва да има неподсладени зърнени закуски, нарязани на дребно яйца, хлебчета, сурови плодове. Ако предавате на храната по-красив, по-лицеприятен вид, добре украсена, тогава детето ще яде с удоволствие и ще проявява по-голям интерес дори и към не чак толкова вкусната здравословна храна.